Я ми разкажи, какво си засадила от двора? Всичко. Домати, пипер, боб, кукуруз, картоф, лук. Всичко съм насадила. Да. Тиквички, краставици, всичко се сади. Така на село, така правим. Ами, ще ми разкажеш ли едно време сватбите, как ги правихте тук в вашето село? Сватбите, това беше много... Така, всеки край си има традиция. Успокой се. Не съм от притеснителните, не бой се. Идват да взимат булката от къщата й. Посрещат музики, тумбалумба, такива работи. Оттама отиват, младоженка идва да взима булката, отиват при младоженка, па там се почва свират и отиват някъде или в дома на младоженка, се събират на ядене и напияне или някъде на заведение. И така сватбите и почват. Свирене, ядене, пиене до да се напият вечерта и кой откъде е. Ами на ключа тук как викате? Така си е ключ. Ключ, защото съм чул, че тук некъде по вашия край и каюч казват. Не, тук специално при нас не е. Си е ключ, както си е. Например къде отваш? На чершията. На центъра викаме чершия. Даже има още думи, не мога да сета всичките. Тия комшичетата викат, бабо ме, ти какви си тия приказки, като кажа нещо, я така си го приказвам. Не мога да го реча иначе. А ти ко си работила през своя живот? Значи през моят живот съм работила много работи към една дума. Първо съм работила готвачка, съм свършила помощник готвач и оттам вече по майчинство, дечурлия, така бая години си изкарах, 3 дечурлия имам. После съм работила в здравна служба, чистачка. В кметството пак чистачка. На банята съм работила продаване на билети. И имаме цех, имаше цех, битов цех за качество. Там съм работила най-много. И това ми е... 15 години съм работила в една кооперация селскостопанска. Последно. И приключих вече. Я пак кажи последно. Последно. Я пак го кажи. Последно. И там какво работехте в тази кооперация? Земеделска земя. Оране, пръскане, садене. Имат много земя и обработват. С машини, комбайни, трактори, такива работи. И аз съм била общ работник, но съм работила много работа. Вършила съм ги работи, които не са биле за мен. Нема друг, нема плащат на друг. По-ефтино на мене. Работила съм 15 години, по един ден почивен на година съм имала. Представи си. Нема почивка. И работиш. Одила съм, те чуши. Сутрин, например, кога са кампаниите, 6 часа съм на работата. Вечер 10-11 се прибирам от работа. Тук бех само на квартира. И то беше всичко станало от трева, майко мила 15 години, да си не знаеш дума. И вече от тук 2-3 години тя ме и даже изгониха за благодарност. Примерно, ако видиш, че на пътя излява някаква жена и ми кажеш тук на мен, я извикай тази жена. Как ще го кажеш тук по-вашенски? Я връй викни. Викни, ама... Не ме извика, викни. Да. При нас е викни. Ама нея. Айди викни, коя си там на име, ще кажа. Ама ако не я познаваш... Ако я не познавам, ако ме закачи, ме пита за някой, ще я викна, ама като ме не закачи. Тук се познаваме всичките. Извикай ги тая жена. Не, викни я. Не ме извикай, викни я тая. Това е при нас. Извикай, няма думата. Ние сме малко селяни. Сирене, знаеш ли как се прави? Правила ли си? Правила съм. Я ми разкажи. Като вземеш млекото и си купуваш мая, за сирене си и как е още топло млекото, сипваш там на определени килограми, сипваш толкова капки мая, разбръкваш, завиваш го, топло и то като се подсири вече, то се пресича по този начин, като се подсири го пребръкваш 2-3 пъти, да си пусне цвика да иде отгоре и тогава го изсипваш в преса, да се изседи и като се изседи го режеш, усоляваш го с морска сол,
да постои 2-3 дена и го налагаш в съд. Баница, ще ми разкажеш ли как се прави? Много лесно, това Какви най-прави. баници можеш да правиш ти? Правил съм всекакви, ма сега ми се не прави никаква, ти кажа. Я ми разкажи за 2-3 баници. Как? 2-3. Тиквена, с сирене. Я често тук на комшичите правят тутманик. Оно като баница пак, яйца и сирене, ма това го аресват и я. Как го правиш? Правя го, разбивам яйца, без значение, нали, колко си искаш, слагаш брашно и сирене. Всичко разбиваш, слагаш кисело млеко, сода за хляб, намазваш тавата с олио, а и олио тураш вътре в самата баница и сипваш в тавата и тураш да се пече в печката. Това е най-лесното нещо. А и вкусно, да ти кажа. Баница, налагана баница, вита баница. Салче налаганата баница, олбите 2 по 2, нали, се слагат, се мажат с олио между тях и се слага яйца и сирене, предварително разбити и сода и се слага между тях се ръси и после пак се слагат 2 олби, пак се слага така. 2 какво? 2? Олби. Какво е това? Корите на баницата ние викаме олби. Олби. Да. Една олба, казвате. Да. Вместо една кора, една олба. О, да. При нас за олби. Това се викаш. Така се прави и с тикви. И с панак може така. С всичко може. И с месо може. И с гъби може. С всичко. Те по този начин. Плънката и се реди в моя навиваш, моя налагаш, както желаеш. Ма не е по-налаганата по-бързо. Това трябва да го навиваш, а и тия кори вече почна ги продават стари. И са къса тия чудо. Тук няма къде, тук от магазина, какво докарат от село, на Враца ми са не ходи. Тук на Охлювите във вашето село. Рошковци. Рошковци. Рошковци, да. Един рошковец. Да. Смоляни са шольмени. Такова се го чува. Рошковци из градината не падат садивото, идат листата. Баба ми такъв проблем има. А има и голи охлюви. Те правят тия работи. А тия облечените рошковците, тия не правят. Тия са из тревата ги има. По ливадите. Къде е окосено и виж после какво става. Как върват. И тук ги изкупуват при нас. И аз съм едно съседно село. Как се казва? Горно Пещене. Не съм от Баница. Тук съм снаха и съм вече тук 52 години. Разкажи ми там в твоето село. В моето село имахме нова къща, направена така, че не повна стари къщи. Не съм имала. Ти всичко беше построено така. Ама знам, че децата беха много по-добре, по-жизнени, по-заредени. Нема да гледаш, да играеш на телефона и да не знаеш нищо. Тичаме, играме по цело лето на разни игри, то на топки, то на тапета, то на какво ли не мога да сета всичките работи и беше много по-добре и много по-здрави бе децата. Пък като удари дъжд, виж какво става. Боси, тичаме, аз живея в село на полето, до полето живее. Тичаш из това поя, ние му викаме поето. Така, поето. И с поето тичаме. Днес какво прави през деня? Какво правих? Сутринта станах чашията. Отих за хлеб. До пладне чаках за хлеб, че не дойде хлеба заради походниците. Да, троянския хлеб не дойде, защото спрено движението и той не иска да дойде. Не ще я мине през Брован, Чирен, Девене, тук да дойде. Не иска. И я отдихта, гледах дечурлията, нали, поклонниците гледахме. Дечурлията там, тия тук от училището, пее, детската градина, тия по-големите. А днеска 143 години училището Баница и е празник на децата. Ама така и не можах да отида в салона. Немше трябваше да се прибера да си посрещна гостите. Хода да гледаме ни възрастни хора. Бех им купила хлеб и вестниците, да ги отнесох и се прибрах. И посрещам походници. А в това твоето село, родното и тук в Баница еднакво ли говорят? Почти еднакво, да. То не е далеч, то тук те е близко е. То е близко, тук до Враца. Тук на вълци се в това село, как казва? Влъци. Влъци. Нема вълци, влъци. Мечки, влъци, лисици. Така говорим. На пръст, така казва. Боли ма пръст. Пръст, това си е така. Да. А на носа, тук как казва? Нос. Носа. Боли ма носа. Защото нека казват боли ма, примерно нос казват на носа. Носа, ние така викаме носа. То Баница, то селото Баница има някакво легенда, аз не я знам за самата Баница. И не знам дали си чул,
Вика, няма да ходиш, като идеш на баница, няма си носиш баница. Там вика, на всеки колец има. И един верно носил качамак и вземе си фърли качамак. Че у баница има на всеки колец. И дошъл, няма баница, няма нищо, умрел от глади човека. Така че на всеки колец няма баница. На Борован е баница. А Борован, знаеш как могат повелята за него. Борован спи, вечно ще спи. Ти да ми, че баничани са будни. И тук ги има едни. Редко са вече хората, добрите хора са малко. Малко стана. Изроди, извъде са такива зверове, вече зави и егоизъм. Това е. Що вика път това да е повече от мене? Не може, трябва да го мъча, да го мора, да го... Така е. Сама си живея. Съпруга ми 20 години как е починал. Дечурлия имам 2 сина и 1 дъщеря. 5 внучета и 1 правнуче имам. Дъщеря ми се е тук у село, а синовете ми са във Враца. А едно време на това дет са женало с него. Как се... Сръб. Сръб. Така си викаме ние тук Сръб. Не, некъде има викат Косере, не знам какво си. Има некъде по местата, викат Косер, не викат Сръб, не викат Косер. Коса, дека косиш косът. Вредай косата, вилата. Това на ние, тук ни е това диалекта, така че удараш на вилата, косата, мотиката. Боли ме главата. Ага.